На всички здравейте хора, това съм аз, Яркос и Нико. Така че айде да започваме. Ще се пише ради. Да бе, цъкам. Нали знаеш, че вече сме започнали? Знам. От начало. Не, няма, вече започна. Хора, ти цъкнала ли си реди обаче? Цъкнал съм реди. Добре, бе, просто питам. Ара пътеките. Абе, какво стана? Де да Някакъв знам? проблем ли стана? Не. Просто сестра ти не е реди. Няма да играя, така казвам. Не да не играе. Ара пътеките. Така. Хора, малко ще пусна пак камерата, нали, когато ще можем. Играем. Хора, Ще започна това нещо. хора, вече може да играем, нали? Ще се опитаме тая игра ще се опитаме с Нико да вземем Виктори. Victory Royale. Да. Кой ми клякаш, бе, мал? Чакай, че заради тебе паднах. Значи къде скачаме? Де я знам. Дай тук. Дай там. Дай където аз казах. При аутпоста. Да. Супер. Тържествената Това музика. е жълтото. Това е жълтото. Какво жълто си видял, бе, мой? Къде пак си видял нещо? Като лазера. От ляво на автобуса. Да я знам. Дай там да ходим. Айде, може да е нещо интересно. Чакай, че Някакъв всички... бос ли не? Не знам, че... Чакай, че всички мои приятели, брат, това питат. Какъв е то? Какъв е то жълт? Какво е това? Какво е онова? Това мисля, че ми изглежда като специален чест. Там нещо има, ама не знам какво е. Нещо синьо. Някаква къщичка. Може би това е където колко дни, да. Да, казах, Да, точно това. Чакай, че влака ме сгази. Нашия влак го изгази. Да, верно, брати. Чакай, аз хода, брати, влака. Хуя! Я съм лута. О, Ето го. не взимай всичко. Брат, какво ще стане, ако го щупим? Не знам. Аз нещо да купа... Най-вероятно Дарт Вейдър ще падне тук и ще ни пребие. Брат, това е принцеса Лея. Не знам дали я знаеш. Ела тук аз хилна. Ти се щупи го. Кое бе? Да. О, самолет! Чакай, тук имаш и самолет. Какво самолет, бе? И го отгоре на главата ти. Дай, хилвай. Идвай. Аре да летим. Чакай. Кога мятаме? Нищо не мятаме, ще летим. Аз вече почнах да лета. Добре. Аз съм космоса, здрасти. Добре, ще си лета. Идвай. Чакай, има хора, брат. Какво да идвам? Има хора. Виждам човека. Отивам
Брат, ти тук като дойдеш, аз вече ще го отрепам. Да, видях, че ти го прави. Така, аз... Не взе снайпера. Не, брат, вземи го. Окей. Чакам те на самолета. Чакай да се похилна. Брат, ти са половин час само това ще правиш. Идвам, къде си? Където стрелят. Може ли после да ходим на релавия лазер? Меч. Давай. Давай, бе. Ай, бале, ай, че флай. Ще ходим ли при релавия меч? Не. Не. Аре, Аз ще скачи. скоча. Тук, не, това ще Аре, вземе. пътеките. Аз въобще искам да хода тоя, другито. Те взеха меч сега. Аз се питам да пребия оня единия. То къде отиде, бе? Ай, ще слязам. Къде сте? Аз го Здрасти, виждах. Марко, какво правиш? Я буквай! Преби! Yes! Меч! Как ти изоставиш? Брат, как ти изоставиш само? Не, да шута тя. Поне сега имам меч. Ма лошото е, че нямам силите му. Ха, да ти отмъстя. ме изостави. Аз съм тука, бе. Ма умник, аз съм тука. Къде си? Най-после, виде. Аре, сядай, бе. Ходим ли за биткоин? Брат, вече няма биткоини, бе. Какви ти биткоини, за какво ми говориш? Окей. Брате, вече като от един месец ги няма. Ти въобще не следиш сезоните, имам чувствено. Имам чувствено, ти въобще никога не си ги следил. Да, защо да ги следиш? Брат, не стреляй! Окей. Аз искам да хода. Чакай, ще ходим към средата. Какво ще правим на средата? Ами там ще е това. Как беше, бе? Звездния изтребител. Само да ти кажа, че единият двигател пуши. Давай към портала. Опа! Какво направи? Ми изпуснах самолета. Брат, играта ми се бъгна, брат. Да ходим към портала, айде да ходим към портала. Аре, Чакай. Не може да се чу. Окей, давай. Към портала. все тая ще го стреляме. Те вече взеха ли го? Не го взеха въобще. А това на какво ти прилича отгоре? Това на какво ти прилича обаче? Стреляй! Аз поне не гледам нагоре. Чакай, че Искам да правим като го стреляме. ще му пречиме. Стреляй! Чакай, че самолета ни е умрял. Умряла тарантайка. Чакай, хора, сори, ама изпуснах камерата. Хамерата. Какво означава хамерата? Аз казах камерата. Аз ще хамера. 3 секунди това и той човек се маха. Ще го изгонят от самолета. Брат, ще го изритат, брат, оттам. Буквално ние като сме под него, те не ни виждат. Тук сме с... Те не могат да ни хванат. Да, много е готино. Дай да сниме тук. Набери как се пуска дурпото най-накрая. Аз тудом с главата. Аз съм самолета ни е надолу с... 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Самолета ни умря!
Не, Аз съм на крилото. Аз съм на крилото. Аз те виждам от тук. Опа! брат, видя ли в последната секунда как успях да седне, брат? На крилото има пожар. Брат, знам, защото стреляш. Не стреляй, няма нищо да има. Напротив, ще направя нещо. Брат, ако правиш нещо, аз ще излитам от тук обаче. Аз ще ви дам път. Пак съм на крилото, което няма пожар. Ти казвам ли някога? Не. Защо? Ами, защото като те гледам, исках да изчакаме хората да паднат до 4 и ние да пребием последния бот, като те гледам. Разбира се. И стига нашия кораб да оцелее някакси. Да ще оцелее всичко. А помниш ли те спомнячите на Ревут? Да. С един и същ скин. О, фък не. На едно успеше да се разбием! Опа, къде е човека? Къде ни стреля? Друг птичка ни кораб. Пукна. Отзад е, отзад е. Отзад ли е нашия спомняк? Брат, като че... Аре идвай. Не, брат, що седиш зад камъка? Опитвам се да пребия. Умирай. Къде си? Ето ви другия спомняк. Опа! Ще умреш, бе, ще умреш. Брат, ти колкото и да... Откъде ме преби, бе? Добре, айде хора. Ще свършваме видеото. Нали, пак не ни се получи за пореден път да вземем Виктори. Ама пък в следващото видео 100% ще се опитаме напълно да го вземем. Айде, чао хора. Това беше от нас. Айде, чао.